на кмета на столичната община, район Витоша, господин Тодор Петков. Ваше превъзходителство, уважаеми господа депутати, уважаеми граждани. За мен е изключително гордост да присъствам днес на откриването на този мемориал на 14-те загинали руски войници по времето на Втората световна война, които се борят срещу фашизма, едно зло, което никога ние не трябва да забравим, че е съществувало. Не дай си Боже никога повече да не съществува на този свят. Искам да благодаря също изключително много на ръководството на общинското предприятие Гробищни паркове, в лицето на неговия ръководител господин Еленков, за сътрудничеството, което оказа, за да може да се случи това събитие, този мемориал тук. Въпреки световните там нестабилна обстановка, аз мисля, че двата народа, руския и българския, са неразривно свързани един с друг. И без значение каква е политиката, която се води, това, което съществува и което се намира в душите на българските граждани и на руските граждани, според мен никой не може да го прекъсне, а тя е една неразривна връзка между двата народа, защото просто в исторически план те са много свързани. И аз мисля, че много повече са нещата, които ни обединяват, които ни свързват, отколкото ни разделят в днешно време. Мирно прехръвна всички тук загинали. Благодаря и пожелавам да имаме повече възможности за такива събития съвместно да организираме. Благодаря.